С тържествена церемония по издигането на знамето на Ямбол, националният трибагърник и флага на Европейския съюз започна отбелязването на празника на Ямбол 24 юни Свети Дух. Официалната част на празника бе пред сградата на община Ямбол. Кметът Георги Славов поздрави жителите и гостите на града. В този тържествен ден отправям своята благодарност към всички, които с делата си градят бъдещето на нашия град. На младите хора пожелавам да съхранят своя устрем и увереност. Нека отдадем заслуженото и на нашите съграждани, оставили светла диря в миналото. Да изживеем пълноценно настоящето и да посрещнем с нови надежди бъдещите дни на нашия град. Измина още една година, заедно имахме много поводи за радост и гордост. И независимо от трудните моменти, имаме самочувствието, че Ямбол върви напред и се развива. Давам си сметка, че ни предстои още много работа, но вярвам, че доказахме, имаме воля да променим града и това се вижда и оценя от всички нас. Продължаваме да следваме нашата стратегия за поетапно обновяване на уличната мрежа и обновяване на големите квартали, които с десетилетия бяха буквално забравени. Факт са вече обновените основни пътни артерии в комплексите Бенковски, Златен рог, Хале, Диана, Граф Игнатиев. Продължава благоустрояването на кварталите Зорница, Васил Левски, Възраждане. Факт е новия облик на градския парк и парк Боровец. До броени дни ще функционира функционира от броени дни новата детска градина в комплекс Бенковски, където никога досега не е имало детско заведение. Възстановихме пустеещия с години Възрожденски комплекс в най-стария квартал на града. А от тази година в Ямбол вече има и единствения уникален и за България музей на бойната слава с уникални не само за България, но и за света експонати. Факт е, че толкова много неща се случиха само в рамките на една година. Нещо, което отдавна не е било.